Привет, казвам се Алекс Иванчев и съм шеф сладкар от 14 години. Реших да се включа в проекта на eBag, защото обичам да споделям опита си и смятам, че платформата е едно чудесно място това да се случи. Десертите, които избрах да подготвя, са много прости за някои хора, за други по-сложни, но надявам се за всички интересни. Любимата ми съставка определено е яйцето. Нито едно ястие не може да се получи добре без хубави продукти и много търпение. Осъзнах, че сладкарството е страстта ми, когато се срещнах с Стефан Трент на стажа ми в Катар. Този човек ми показа колко безгранично може да бъде то. Нямам такова, защото обичам да експериментирам. За всяко добро ястие е необходимо да имаме добри продукти, вдъхновение и много търпение. Тук определено ме вдъхновяват фермерските продукти на eBag за създаването на нови рецепти. Едно от най-предизвикателните неща за мен продължава да бъде еклера. Въпреки, че съм го правил хиляди пъти, всеки път треперя, докато го извадя от фурната. Най-много се вдъхновявам от френската и японската кухня, заради традициите, които имат и прецизността, с които работят. Не знам доколко е забавна, но най-голямата ми издънка е, когато главният ми готвач се връщаше от отпуска и ние го уверявахме, че всичко е наред. А в момента, в който влезе да ни поздрави, аз си сипах кофа с 25 кг разтопен шоколад върху себе си. Търпение и много масло.